Използвайте своя техника, за да установите в себе си релаксирано състояние на съзнанието. Заявете намерението си да използвате тази медитация като средство за внасяне на светлина в световната финансова система и за стабилизирането й. Визуализирайте колона от ярка бяла светлина, излъчваща се от космическото централно слънце. Която след това се разпределя към централните слънца на всички галактики в тази Вселена. Визуализирайте как тази светлина влиза през галактическото централно слънце,
преминава през нашата галактика. Влиза в Слънчевата ни система и преминава през всички същества на светлината в нашата Слънчева система. През всички същества на планетата Земя. И през вашето тяло до центъра на Земята. Визуализирайте как виолетовият пламък на Сен-Жермен пречиства всички хора и институции, ангажирани в настоящата финансова система, особено JP Morgan, Федералния резерв, търговските банки, които в момента са в затруднение, и всички хора, като виолетовият пламък успокоява техните страхове. Визуализирайте разпадането на старата система и внедряването на положителната нова финансова система по най-добрия възможен начин.
Визуализирайте как ярка бяла светлина осветява всички хора, всички финансови институции и всички ситуации в сегашната финансова система. Победа на светлината.